За бързания ритъм на 15 март. Добро утро и от мен, уважаеми телевизионни зрители. Аз съм Кирил Аспарухов, а вие сте с минути за култура на телевизия Черно море. В фокуса на вашите очаквания, на вашите вълнения и изненади, един от театралните шемити на варненската драма, и това не е никак случайно. Преди броени дни официално празнувахме 95 години от създаването на драматичен театър Стоян Бъчваров, и точно с една великолепна постановка на Стоян Радев ГК "Криво разбраната цивилизация" от Добри Войников, а в него една от блестящите роли и актриси, които нямат равна на себе си, беше Дънда. Даниела Викторова, но тези, които я обичат и познават, и казват Дънда. Добро утро, Дънда. Не знам дали си вече на първо кафе или първи чай, но искам всички тези откровения, натрупани, всички тези вълнения, предизвикани от тази премиера, от този юбилей, днеска да прилеят в ефира на моите минути за култура, защото имаме много неща да си казваме с тебе. Доволен ли си от тази премиера? И от това, че варненската общественост препълни драматичния театър и всичко беше толкова вълнуващо и неповторимо? Наистина няма да скрия, че вълнението беше огромно. Първо заради юбилея на театъра, който толкова много обичам, в който съм израснала, защото аз съм си варненка и от дете съм увлечена от театралното изкуство. Първоначално при братя Райкови в Щурче, по-късно в школата към драматичен театър, която беше създадена от господин Бандутов 92-3 година и вече като професионална актриса от 2000-та година тук. Що се отнася до спектакъла "Криворазбраната цивилизация", това е един спектакъл, един репетиционен период, защото за нас далеч не приключва всичко с излизането на сцена. Даже напротив, мисля, че големите вълнения са... Не, самия процес, там е смисъла на всичко. Самия репетиционен процес, който беше много хармоничен, много вълнуващ, провокативен едновременно с това, много близък до нас като усещане, като светоусещане, защото зрителите, които са гледали и тези, които не са гледали, им предстоят да гледат "Криворазбраната цивилизация", ще видят, че там така се засяга и темата за актьора, за неговата същност. И тази пъстра европейска мечта, към която сме пътували още от миналия век. Да. Всичко е великолепно направено, когато се отвори завезата, се усети в слънено. Защото беше много кинематографично. Този влак, този пушек, тази асоциации с Фелини. Впечатлен съм. Много силни моменти и оригинални решения. Винаги ли си искала да бъдеш актриса? Не. Това с актьорлъка стана случайно и стана като, как да кажа, като един вид нямаше какво друго да правя. Толкова скучно ти било като момиченце? Не, искам да кажа, че опитите ми да се занимавам с друга професия, кандидатстването ми по други вузове се оказа несполучливо години наред. И доста по-късно, тъй като аз станах студентка в надвис на 22 години, а не на 18, веднага след завършването ми. Така, когато не можаха да ми се осъществят мечтите, свързани с литература и развитие в професионално развитие в тази посока, станах актриса и наистина беше случайно, така да се каже, ама хората казват, нали, че няма нищо случайно. Знам, че няма нищо случайно, защото те помня от първата школа на театъра, "Храниците на Йорда". Пред това тогава имах неблагоразумието или шанса да бъда рекламен директор и да ви направя най-голямото турне в историята на варненския театър. Изключително турне беше, да. Да. То беше Казанлък, то беше Стара Загора, Благоевград, София, турне. Велико Търново. Да, из цяла България. Оттам помня твоите любопитни очи и един невероятен артистизъм, който прилива с... Бъдеше ли си главна роля или второстепен, или просто само трябва да преминеш. И между другото ти така изгаряш на сцената във всеки спектакъл. Това вече професионално заболяване ли е или отговорност? Да не подценяваш роля, да не подценяваш реплика?
как да ти кажа, мисля, че и двете са верни. И професионално заболяване, и отговорност. Защото как да подценя роля? Как да подценя роля при положение, че аз не съм сама на сцената? Нали, ако аз не си свърша работата както трябва, ще страда цялото, ще страда спектакъла, ще бъдат ощетени колегите ми, които са в по-главните роли. Защо? Да, но ти завършваш... Другото, което аз не го мисля толкова като отговорност. Просто дори и не го мисля. Как да ти го обясня? Аз просто излизам на сцената и това е. И съм си в ролята, в която трябва да бъда. Но аз имам и едно друго обяснение. След като завършваш актьорско майсторство в класа на професор Боньо Лунгов и този актьорско куклено майсторство, това мисля, че е хвърлило много добра светлина върху твоето изгаряне и изплуване на сцената. Защото знам, че майсторлъка с куклите води до едни други максимализми в душата на актьора. Така е. Да не говорим, че аз още от 4-ти клас хванах кукла и работих с братя Райкова и светла им памет в Щурче, където там е изключително колективна работата. Там сме на тъмна сцена, повече от 20 човека, никой не се вижда и трябва всички да сме в едно. След това в надвис при професор Лунгов, куклените спектакли, които правихме с него. Там се научих на изключителна дисциплина. Въобще работата ми с кукления театър и отстоявам мускетарския девиз. Това е. Един за всички, всички за един. Няма друг начин. Да, но в същото време много красиво и точно пееш. Умееш и да танцуваш. Вие за пеенето ти е грешна информацията. Защо? Ами защото не пея нито красиво, нито верно. Как? Не пея никак добре. Се правиш. Танцувам, да. За правенето, да, правя се, че пея, безспорно. Не съм от най-добрите певци в никакъв случай. Сега има и такъв филм на една, която пее фалшиво, но се налага, защото и казва, че наистина пее добре, а тя пее фалшиво. Да. Ето провокира. Но за танцуването, да. Мисля, че танцувам добре, ритмична съм, но за пеенето хората, както казват, стадо слонове ми е минало през ушите. Но нищо. Успяла си 3 сезона да бъдеш актриса в Русенския театър. Да. Адриана Будевска. С какво помниш тези 3 години? Русенския театър е Сава Огнянов. Каза Адриана Будевска е Бургаския театър. Сава Огнянов е Русенския театър. Няма проблем. С какво запомни русенския си период? Русинския период го запомних, той беше около 3 години, го запомних с един той беше много интензивен период. Аз като млада актриса много играех. От спектакъл в спектакъл влизах. Няма да скрия, че го запомних с много грешки. Там ми бяха първите опити, първите големи грешки, фатални. За мен не само въобще като сценично поведение. В общи линии Русенския театър много го обичам всички колеги и той за мен беше една изключителна професионална школа. Просто защото там грешах, там се учих, там си правих първите стъпки. А как прескочи за Варненския театър? Ами с добрата воля на тогавашния директор Стоян Алексиев. Това е. И как те прие Варненската драма? Варненската драма, тя ме е приела още преди да ме приеме. Тоест, аз съм нейно отроче. Чакаха да се как да кажа, за никой не беше изненада, че аз се върнах във Варна. Всички знаеха и желанието ми да се върна тук. И аз познавах почти всички актьори в театъра. Нали говориш обикновено за приемственост на по-младите актьори, които влизат в храма на Мелпомена, но при тях има хора, които имат титлите народен артист, заслужил артист и ред други отличия и трябва да изпиташ едно страхопочитание, едно очевидно уважение към тях. Не, значи, що се отнася до тези титли, значи нито хората, които ги притежаваха, са се държали така. Но аз в себе си имам вроден респект към хората, от които съм се учила, към хората, които са с по-голям опит към мене.
не съм изпитвала страхопочитание, но едно безкрайно уважение, да. И до ден днешен. Които те обучавах и те носиха на криле на варненската сцена? Много са, страхувам се, че ще пропусна имена, ако почна да изреждам, но няма как да не спомена Катя Динева и Илия Пенев. Но има и много други, много други. Но добре. В школата, когато бяхме, основно с Катя Динева, имахме актьорски часове, асистенти беше Петя Петкова и другите актьорски часове бяха с Илия Пенев и асистент Свилен Стоянов. Това беше в школата. Натрупани впечатления. Много. А на какво да научиха режисьорите, с които си работила? Изпитваш ли афинитет към някой от тях повече, отколкото към друг режисьор? Не, аз обичам да слушам режисьорите. За мен всеки един режисьор е вселена. Има на какво да те научи. Обичам да хващам режисьорите за ръката от първата репетиция. Ти да ги хващаш или те да те хващат? То разбира се е взаимно. Дори когато имам съмнения в дадена концепция, предпочитам доста бързо да ги отстранявам, за да мога да бъда адекватна на процеса. Инак, ако непрекъснато се конфронтирам, кому е нужно това? Сега за една минута ще те поставя в едно невероятно изпитание, защото знам, че имаш над 50 роли, но аз ще цитирам някои от заглавията, за да събуда в тебе спомени в телевизионните зрители на Минути за култура. Значи, като почва от рибарските свади, минем през Рондо, Марат Сад, Крум, български работи, Ромео и Жулиета, Тартюф, Калигула, Дамски шивач, Горчивите сълзи на Петра фон Кан, Часът, в който не знаехме нищо един за друг, Фауст, Гимнастика за бремени, Канкун, Глупаци, Свекърва, Кавказските беширен кръг, Криворазбраната цивилизация. Не знам защо, но на всички тях аз слагам Паметта на водата. И има един магнетичен момент, в който 4 или 5 пъти съм го гледал, на едни същи места, хем знаех какво ще направиш, а ти минаваш на една ръка от зрителите. Те могат да те докоснат, могат да потънат в очите ти. Ето се нещо ми засяда и го правиш перфектно. Какво ти дава тази роля? Тази роля ми дава, как да кажа, тя ми дава нещо много повече от думите, с които мога да използвам. Дава ми една изключителна свобода, пространство да дишам, да бъда част от кожата и от съществото на колегите, с които споделяме сцената на Паметта на водата. Дава ми едно... Не знам, много е неописуемо изживяването. Ние с нощи имахме Паметта на водата. Салона... Пак беше пълен? Препълнен беше салона. Много добре знаеш, че той е камерен спектакъл. Там капацитета е до 60 човека най-много. Нямаше игла къде да падне и беше изключително изживяване. Отново, за 65-6 път ние го играем 4-5 сезон. Този спектакъл имаме вече над 60 представления. Така, аз знам, когато в лъчите на прожектора ви си партнирате, актьорите, и уж усещате публиката, но не я виждате. В Паметта на водата е точно обратно. Ти виждаш публиката. Не виждам. Виждаш? Значи виждам крака, виждам ръце, колене, но не искам да си вдигам погледа да виждам очи, защото разстоянието е точно такова, в което ние си разговаряме в момента с теб. И ако погледна публиката в очите, първо това е абсолютно непрофесионално, освен ако не е задължително в дадена пиеса да хвърлиш реплика точно към публиката, да я погледнеш в очите, защото има и такива актьорски задачи. В случая няма такива. Аз погледна ли някой в очите, край, аз съм се разсеяла, излязала съм от образ, някой от публиката става дума. И не случайно целият ви спектакъл има награда Варна за актьорско майсторство. Беше великолепно в домът на Бернар Далба.
И каквото си играе още? Нямам претенции. Играе ми се. Просто да ми се играеш. играе. Нямам претенции. Бързо ли запаметяваш текстовете? Да, слава Богу. Още не съм изгубила тази способност. Гафове случва ли се на Варненска сцена? Разбира се, че са се случвали. Бели петна, да забравиш случвали реплика. са се. Тези са най-големите актьорски кошмари с забравяне на текст. И как се измъкваш? Слава Богу, не съм сама на сцената. И ти помага. Разбира се. А ти помагала ли си на други, които Да, попадат в подобна ситуация? Разбира се. Разбира Така, се. много от актьорите имат и други творчески лица. Повечето се водят към театри, но не излизат от филм в филм, от сериал в сериал. Ти за сега не си имала този златен шанс да бъдеш белязан от киното. Това липсва ли ти? Няма да скрия, че имам голямо желание да опитам, но да ми липсва не. Но с удоволствие бих се гмурнала в подобно изживяване. Било пълнометражен филм, било сериал. Бих опитала с най-голямо удоволствие. И защото имаш друго творческо лице, което не е обществена тайна. Това, че си писала и си драскала на белия лист преди време, вече си автор на 2 стихосбирки, едната е Среднощен блуз, а другата е Писма без подател. И на юбилея на честването на Драматичния театър много красиво прозвуча едно твое обращение, едно твое натрупано откровение за актьорите, за театъра. Много бих искал в този момент поетесата и актрисата Даниела Викторова Дънда да го поднесе като поздравление, като откровение за зрителите на Минути за култура. С най-голямо удоволствие. Ти сигурно го знаеш наизуст, но... Не го знам. Аз не си знам стихотворенията. Как може? Ти си ги писала? Не, аз си знам ролите наизуст. Стихотворенията не ги знам. Не. Това е много интересно. Само искам да кажа, преди да прочета стихотворението, аз го написах преди около 10 на дни. Посветих го на юбилея, на 95 годишния юбилей на театъра, но то е провокирано, за да го напиша, е провокирано от репетиционния процес и от мислите, от усещанията и вълненията, свързани с репетициите на криворазбраната цивилизация. Да те разбереме правилно. Търси се небе, се казва стихотворението. Мишена е душата на актьора. Мишена сред поле от хиляди очи. Животът му, на чужд живот суфльор, забравил текста, зад кулисите мълчи. Актьорът се преражда точно в 7. В 7 той е с поглед на дете. Понякога е тъжен и ненужен денем, след заля се с ангелски криле. Крилете на актьора често са на кръпки от черни думи, казани апарт. Актьорът жив е заради онази тръпка, която е на крачка от сърдечния инфаркт. Актьорът не е лош човек. Той и добър не е. Духът му само все е жаден и бездомен. Актьорът няма нужда от пътека. Трябва му небе за миг да свети, после да изтлее в спомен. И точно тук публиката изригна с мощни аплодисменти, като разбраха, че автор е Даниела Викторова. Да нека тези ангелски криле да не те напускат нито за миг, нито за ден. В 19 часа да влизаш в своята поредна роля, да могъщиш в това пространство и да го правиш нужно, необходимо и неповторимо. А на белия лист всички тези натрупани вълнения, откровени и философски проблясъци да се превръщат в неповторими поетични книги. Ти имаш много голяма аудитория от хората, които пишат стихове и обичат поезията на Дънда. Това не е случайно. Много благодаря за пожеланието. Това е и моята молитва за всички тези неща да продължават да ми се случват, защото в това е смисъла и го желая на всеки един от зрителите, просто най-съкровените му желания да се осъществяват и да не спират да се борят за това. ръцете си, така подавам ръце и от зрителите, които ни гледат. Благодаря. А ти предай тази прегръдки и това ръкостъскане и тези пожелания на трупата на Варненската драма. Разбира се. Аз обещавам, че вечер. до края на годината, докато бележиме тази 95-та годишнина, аз ще представя неповторимият актьорски свят
на варненски търкашки. Уважаеми телевизионни зрители, в Минути за култура разговарях с неизразимо удоволствие с Даниела Викторова, Дънда, един от театралните шемити на варненската драма. Ако съм сбъркал несъзнателно, Русенски театър, това е защото днеска театърът Адриана Будевска Бургас гостува с Фалстаф, а там главните роли изпълняват Тони Димитрова и Юрий Ангелов. Това е вече минутка за реклама. Благодаря ви, че бяхме заедно. Останете на вълните на телевизия Черно море, телевизията на нашия град. Нали?